нас червеното знаме родини. Нас не ще ни уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър. Ние сме на всеки километър. И така до края на света. Пада другаря, смъртен бой, пада за теб свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда. За да изгрее и стане той малка червена звезда. Малка червена звезда. Ти върви. Ама няма да се бавиш много. Вестници, вестници, моля! Пожар в Аржентина! Вестници насам! Топли пария! Жената на Легуси избягала се
Чичо, искаш ли вестник? Кой чете на поствестник, бе? Е, айде! Айде, отивай, отивай! Да ти го прочита, бе, Чичо, ама ще ядеш по цигара. В Судан една негърка родила две близначета. Едното черно, другото бяло. Един стражар хвана с две ръце седем комуниста. Е, седем. За къде ги хванате, Чичо? Айде, стига! Е, айде, бе, Чичо! Ето най-интересното, бе! Махай се! Вчера Министерският съвет взе решение да повиши заплатите на всички стражари в страната, защото напоследък имали много работа. Дай да ви. Къде бе? Ето там бе. Татенце! Тате! Коле! Донесо ти цигари! Момчето ми, кажи на нашите, че утре ще ни товарят на шлеповете. Никой не знае какво ще стане. Може да ни издавят. Ей! Какво правиш тук, бе? Копите мръсни! Баща ти може да го спаси. Една дума да каже и ще го пусна. А иначе не се знае какво ще стане. Утре ще ги товарят на шлеповете и може да ги издавят. Как ще ги издавят? Излагали са те. Не, верно е. Аз бях там и той ми каза. И в града се говори. Монка, нали ще му кажеш? Още сега. Щом дойде, ще му кажеш. Той го познава. Страх ме е. Много те моля, Монка. Кажи му. Страх ме е. Ще ме прибие. Няма да те бие. Ти само ще му кажеш. Ти не го знаеш какъв е. Ще ме скъса от бой. Не искаш ли? Кажи си, че не искаш.
кажа, ще го ядосам повече. Той казваше, че всеки ще си получи заслуженото. Монка, много те моля, ще ти дам всичко, каквото поискаш. Само му кажи, нека го пуснат. Ще ми дадеш ли Робинзон? Ще ти го дам веднага. Цялата библиотека ще ти дам. Знаеш ли какви работи имам? Добре, ще му кажа, но не знам какво ще стане. Аз казах ли те да не дружи с него? Как може синът на майорка Назирев да дружи с деца на разбойници? Главата ще ти откъсна! Баща ми не е разбойник! Баща ми е учител! Я виж ти! И смееш да се обаждаш! За такива като него няма милост! Да има милост. Това е операцията. Вашето мнение, господа? Господин майор Каназирев. Моля? Аз ви съветвам да не устройвате тези зрелища. Това е не само ненужно, но и опасно за държавата. Не ви разбрах, господин Велински. Опасно за държавата да унищожаваме комунистите? Тогава ще ви обясня. Ако организирате този цирк, ще озлобите цялото население. От нас ще се отвърнат и тези, които сега ни съчувстват. Да не говорим за други последствия. А комунистите ще унищожим без много шум. Без шум може в София, господин Велински. Тук хората се познават. Ако нанесем удара, да го нанесем както трябва. Че да помнят до девето коляно. Няма да ги изплашите. Само ще ги озлобите. Освен това, не забравяйте, че ние сме конституционна монархия. Имаме парламент. На нас не трябват избиратели. Тук аз съм парламент и аз съм конституция. В такъв опасен момент, само аз имам право да решавам. Не оспорвам вашите права. Вие ми поискахте съвет и аз ви го дадах. И аз не го приех. Thank you.
Здравия желаем, господин майор. Здравейте. Здравия желаем, господин майор. Здравейте. Здравия желаем. Добър ден, отче. Добро, добро. Мадам. Добър ден, господин Сяро. Добър ден. Добър ден, отче. Добър ден. Каква тържественост, да? Моля, господа. Вашата мама! Вашата мама!
Българи, този септември ще остане паметен за нас! Този септември... ще получи заслуженото в името на българската нация за нашите най-светли идеали. Ние трябва да бъдем безпощадни. Един ден поколенията ще ни бъдат признати. Амен, мак, самотене. Огън! Огън, беговеда! Господ да ви убие всичките! Чувате да ви кръжне! Да пукнете дано! Всички да изпрете!
Кой те научи? Никой. Ако не кажеш кой те е научил, жив няма да излезеш от тука. Никой. Кой ви разреши да арестувате и деца? Ама той... Той... Какво той? Той изпочупи прозорците на майор Каназирев. Малко му е. Ама, господин Вилински... Аз бих му щупил и главата. Ела, моето момче. Обърши се. И аз на твое място ще да направя това. И кого ли нямаш? Само баща ми беше. Няма да ти е леко. Добре. Сега си върви. А ако те закачи някой, или ти трябва нещо, ще потърсиш в хотел Юнион Чичо си Велински. Запомня ли? Велински. Айде, бегай си. Бегай. Господин Велински, това е свое воля, за което ще отговаряте. Вие започвате да прекалявате. Гледайте си вашите офицерски работи, а на мене оставете полицейските. Това дете ми трябва. Как смеете без мое разрешение да го пуснете? Аз съм пълномощник на генерал Русев и отговарен за своите действия. Детето може да ме доведе до безценна следа. Каква следа? Глупости! В този град сега няма ни един жив комунист. Нито един! Съмнявам се. Има нареждане от окръжния комитет. Всички, които са осъдени на смърт или ги заплашва провал, незабавно да емигрират в Съветския съюз. С това е натоварен войводата. Има предложение. Да прихвърлим и малкия Никола Деянов. Не знам, другари. Нямаме нареждане за деца. Момчето на даскал. Разбира се, че трябва да го прехвърлим. Той е пълен сирак. Той ще си пропадне, ако сега не се погрижим за него. Пък и пред баща му сме задължени. Добре. Вестници, моля, вестници! Нови вестници! Последни новини! И чо? Искаш ли вестници? Не съм, народа, не съм! Се обади. Щяхме да измислим друга, по-хубава работа от тази. Няма нужда. Аз тези дни ще замия на село. На село?
Да. А нали каза, че нямаш близки? Нямам. Нямам. Но на татко ни приятели искат там да живее. Аха. А къде ще учиш? Там ще уча. Там ще учиш? Да. Добре. Ако искаш, обади ми се преди да заминеш. Ето. Има тук място, нали? Няма нищо. За къде, а? За Варна. Ще, ще опитате ли, а? Зими, зими за малки. Зими, зими. Не ги едем ние тия работи. Айде, айде. А, така. Ти не си ли закъсна за училище, а? Учениците започнаха от кога започнаха? А, училище. Ще му търсим работа. Не е ли малък за работа? Не. Имам една стаичка. На първо време. Къде ще се лутате сега? Пари не вища. Брей, че ти си бил много добър човек, бе. Ми къщата не се изяда. Ще преспите вечер две. Ще го наредиш малкия. Мене, ако питаш, не е за кафене. Малък е. По-хубаво го дай чирак. Ушивач, да речем. За нея да научи. Или пък у търговец. Ви знаеш ли какво му е писано? Може един ден сам чорбаджия да стане. Тя е далечна работа. Наглезе, багази, аз ще отида да пусна една вода. Нищо. Във варненския участък ще си каже и майчиното мляко. Никакъв арест. Заповядано е само да ги следим. Господин Винински държи да се разкрие канала Варна-Москва. А тия ни водят право там. Ясно. Ясно.
Ей, той е тука и още един излязох заедно от козета. Сиди, сиди, сиди. Да видим какво показва този. Май, скоро ще пристигнем. Скоро ме, а? Слушай, а? Ти наистина ли ще не вземеш без пари за 2-3 дни? Нали казах? Не ти ща парите? Не ти ща? Не ти ли? Бре, че ти си бил много добър човек. Пока само така мисли, че приказваш. Само така. Лезте, лезте. Това е стаичката. Заповядайте. Сядайте, сядайте. Ела тук. Тук си девайте. Чувствайте си като дома си. Как се казваш ти, мъжете? Никола. А, браво, Коля. Ти все пак кажи за найем. А, остави, остави! Ще живее 100 години. Следят ли ни? Ами, нали това ми е работата? Затова и... Затова му плащато. Някой изтърсил нещо. Какво изтърсил? Когато е трябвало. Ти не си изтърсил нещо. Аз? Аз и на Митко дори не съм казал. Ще го поразиграем така. Докато се стъмни пък после, я той, я ние. Хай, бяг! Бяг! Това се знаете. Требе. Аз занемам флотилия. Ти намери лодката, аз ще ги заведе топрика. Откъде бе, човек? А ти намери лодката. Аз ще ги заведа. Трябва да измислим нещо. Хора са това. Няма да ги фърлим в участъка. Какво да измисля? Като полицията не дава да препари с обрега. Ще измислим. Партията искам. И за момчето помислим. Парва. Ямади, чаша вино. Чакай, сега. Да. И да. Моля, заповядайте. Сега. Чакайте. Ямади. Стига си викал. Викни и носи се. Две викни. Какво става с ракията?
Я не дрънкай глупости. Тия на жена си ги продавай. Вместо да плещеш, ела вътре да ми помогнеш. Слушай, Диаманди. Само ти можеш да помогнеш. Трудна работа. Уния кучета са побеснели. Непрекъснато кръстосват с моторници край брега. Но още ме още по-страшно. Тя, ако беше лесна, сам ще да я свърша. Ти ми трябваш, ти. Слушай какво съм намислил. Слушай, Барба, той е смахнат и не мога да го търпя. Мозис, не Мозис, само с него ще свършим работа. И достъп има и брат му е клечка и е кълно токус. Добре, извикай го. Да вдигнем едно буре. Свещи спием! Тук, вътре! Вътре, вътре! Опа! Ей, Сигичка! Аме се в тето! Отворила съм ново буре! Къде е това рибарско кейч? Ти ми бери грижа. Утре 9 вечерта аз ще ви водя. Барба, хубаво ли познаваш тези жена? Да ли стане някой провали? Ти не гледай, че си върти опашката. Хляба си изкарва жената. Колко пъти е влизала в огъня? Тие бъчви, позиви, картечници си ме крили. Сериозна работа е, Диамандито. Сега, идвам. Всички лични карти, моля. И никой да не излиза. Ей, сега ще ви донеса и мезенце. Бързо! Пак се лепна за нас. Какво ще пеем, чичува и вода? Ще си разлепим. Бяхай! Бързо! Thank you.
главата трябва да се бият, не по стъклата. Хайде, братко, че закъсняхме. Спорицата е с мене. Внимателно, госпожице. Кой е този човек? Капитанът на лодката, госпожице Диаманди. Ама защо не е капитан? Искам да бъдем сами. Той е ням като гроб, госпожице Диаманди. Не, аз искам да бъдем сами. Кой знае как ще ме разнася после из града. А, да. Така. Свободен си. Thank you.
Спрете, спрете този мръсник, Календжиев! Спрете го! Ако сте мъже, ще го настигнете! Успокойте се, госпожице, успокойте се! Да ме покани на разходка! Дайте нещо да я забие. После да ми изхвърли в морето, заради кефа на една уличница. Наглец! Мръсник! Пу! Аз ще му дам да се разбере. И двамата ще ги изхвърля в морето. Страх ли ви е? Разбира се. Брат му е началник на гарнизона, а моя ваксаджия. Какво ще правим сега, господин капитан? Няма да разваляме кефа на господин Календжев заради една. Каква една? Каква една? Една толкова темпераментна дама. Дясно на борт! Фама се! Много здраве! На Русия! Нас не ще ни уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър. Ние сме на всеки километър. И така до края на света. Пада другаря, смъртен бой. Пада за теб свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда. За да изгрее и стане той малка червена звезда.